Добър ден на всички потребители на приказка.org. Правя това видео, за да мога да ви представя страхотните награди, които ви чакат в нашия форум и съответно в нашата Facebook група. Първата награда, която искам да ви представя, е именно тази геймърска мишка на iTrust. Тя има 7 бутона, висок DPI, с USB конектори, поддържа всякакъв тип Windows. Ето сами виждате. И естествено най-хубавото нещо може да имате съвсем безплатно. Без абсолютно никакви разходи, само благодарение на положения от вас труд. Мишката върви с 2 години гаранция, гарантирано от Технополис. Гаранцията я получавате при спечелването на самата мишка, като вие не поемете абсолютно никакви разходи при самата доставка на наградата. Всички разходи за доставката на наградата се поемат от нас, екипа на форума приказка.org. Затова моля да не се притеснявате. Всичко е точно, заслужете се и ще спечелите тази уникална мишка. Повярвайте ми, уникална е. Другата награда, която искам да ви представя, е тази флашка на Sony, 16 ГБ памет, USB 3.0, но поддържа и 2.0, т.е. за по-старите компютри. Тя върви с 5 години гаранция, също гарантирано от Технополис. Общо взето това са едни от малкото награди, които може да спечелите съвсем безплатно. И това е само началото. Благодарение на вас, благодарение на всички, които ни помагат за нашето развитие, ще допринесат за спечелването на още повече награди, които да бъдат много по-добри, много по-хубави. И още веднъж да напомня, няма да плащате абсолютно никакви разходи относно доставка и така нататък. Просто участвате в нашите игри, приемете нашите условия и ще спечелите тези награди. Благодаря ви.